Върнете се с майстора Рей Бред Бъри там, където е вечният дом на сърцето. Във времето на сбогуване и недоловима изумителна промяна, където силният вкус на вино от глухарчета остава по езика като летен спомен. С Богом лято е дългоочакваното продължение на романа Вино от глухарчета от един от най-известните писатели на нашето време, Рей Бред Бъри. Тук в Гринтаун или Нойс започва гражданска война, а 13-годишният Дъглас ще се окаже под засада на живота, който дебне да го върхлети с мощните си загадки, неустоимия възход на мъжествеността и сладкото поражение от първата целувка. Авторът на книгата Рей Бред Бъри е американски писател и сценарист, известен с жанровото разнообразие на своите произведения, включващо фентази, научна фантастика, ужас и мистерия. И най-вече с превърналият се в класика емблематичен дистопичен роман 451 градуса по Фаренхайт. А също с книги като Марсиански хроники и Вино от глухарчета, чието продължение ще откриете в Сбогом лято. Една история за скъпоценни прозрения, която би се превърнала в истинско съкровище за своите читатели.